Казвам се Яна Маринова, на 29 години съм, актриса. Снимам се в доста филми, много е забавно. Български сериали, американски екшени. Direct Contact с Долф Лунгрен, Termination Shock, Lake Placid, разбира се, за който така бяхме толкова обсъждани. Често казано, правя го основно за парите, но с времето започнах да се влюбвам в камерата и в киното. Участвала съм на международния конкурс Мисис Свят 2005 година, който се проведе в Индия и взех титлата най-ослепителна усмивка в света. Синът ми се казва Никола, той е на 6 години. Това е моята любов Тихомир. Той е мъжът до мен. Вече не е до мен. Някакси света ми предлага толкова много лакомства, толкова много богатства и аз трябва да съм луда да не посегна и да не се пресегна и да си взема тези от тях, които желаеш.